Ден 14, откакто не съм се докосвал до черния бушмилс. Целият треперя. Абстиненцията ме волдява. Всичко мирише на алкохол. Дори и кучешката храна не може да притъпи усещанията ми. Сега разбирам защо и казват кучешка. Само ти ме разбираш, Йорик. Гал, гал, гал. Мисля си да прибегна до другия опият в живота си. Поезията. Пиша ти писмо. Има ли смисъл в това? Нали си куче? Бяла хартия, глупави бели мисли. Сгъвам ги на две.